В студиото на Щерев ТВ вече е Иван Попов. Той е ръководител на спортен клуб триатлет град Баня от 2005 и е част от него като състезател от самото му учредяване през 1993. Здравейте и добре дошъл. Здравейте на вас и на вашите зрители. Господин Попов, дългогодишна история има вашия клуб. Каква дейност осъществявате към момента? Спортен клуб триатлет е клуб по триатлон. Както знаете, това са три дисциплини. Плуване, колезене и бягане, където са включени в едно цяло. Тоест, триатлона представлява тези три спорта в едно. Колко спортисти има в момента в клуба, които тренирате? През последните няколко години поддържаме бройка картотикирани състезатели между 40 и 45 човека, като през годината минават спортисти от 80 до 100 деца. Но не всички от тях биват картотикирани и се състезават за клуба. Предполагам, че има много успехи, с които се гордеете за всичките тези години. Ами аз съм ръководител от 2005 година на клуба. Запазваме така от тогава традицията на спортния клуб като един от водещите клубове в България. Последните няколко години, мисля, че 2014-2015 бяхме на първо място в България отборно. Което може би е най-високото постижение до момента. А индивидуални отличия имат ли вашите спортисти? Имаме през всяка година държавни шампиони, като през миналата година имаме също държавни шампиони в лицето на Ирена Атанасова и София Петрова. София Петрова, която също след това постигна и балканската титла при деца 2006-2008. Всъщност, вие тренирате деца и спортисти на различна възраст, нали така? Да. От колко до каква възраст? Обхващаме възраст от 5 годишни до след пълнолетие. Три вида, казахте, че включва триатлона като спорт. Къде тренирате? Как се справяте с този процес? Ами, това е трудната част, с която по принцип се справяме с много перипетии. Родителите, ако не поддържат децата си, почти това нещо няма да е възможно. Защото плуваме в град Хисар 8 месеца през есенно-зимния, да не кажа и пролетния период, и фактически само лятото използваме басейните в Баня за около 3-4 месеца. А основно децата, които тренират в спортен клуб триатлет, откъде са? От региона са, от общината, предимно от Карлово, Баня и Сопот. Тоест, тук говорим за транспорт, който необходимо да бъде осигуряван, така ли? Да, абсолютно. Как се справяте с транспорта? Кой го осигурява? Как се случва изобщо възможен толкова дългогодишен, толкова дългогодишна дейност има клуба? Как успявате да го съхраните до ден днешен? Това ми е интересно да разбера. Ами, може би големи ентусиазъм на родители, ръководители и всички близки до състезателите. И вие, вероятно, като ръководител и треньор на този клуб. А разходите кой ги поема? Казвате, родителите поемат в една част? Изцяло разходите по тренировките се поемат от родителите. В момента положението е такова, че ако родителът не може да си позволи неговото дете да тренира, то най-вероятно няма да тренира. Което е жалкото за... Може би има много талантливи деца, които родителите не могат да си го позволят. Те, доколкото разбирам, казвате, по-голямата част от годината в Хисаре ползвате база. Коя база ползвате там? В Пуламе, в Военния санаториум, за което мога да изкажа само благодарност на директора. На доктора, който е директор на базата, която е там, и в доктор Баня. Александров. Доктор Александров, да, няма проблем да се каже името му, явно той заслужава това отношение, внимание към вас. Колко години вече така тренирате? Казвате, в Хисаре през по-голямата част 2000... и в Баня само през лятото. Точно така. През 2011 година започнахме тази инициатива на извозване децата към град Хисар. С какво се извозва? Специално бушче? Ами да, специално ги извозвам аз с личния си автомобил, който е голям, и по няколко деца в група ги извозвам, след това взимам другата група и така. Общински ли е този спортен клуб? Общински ли е? Спортен клуб триатлет? Не мога да кажа, че е общински.
Доколкото знам, като знаем, че има общински клубове само, на територията на общината. Само футболния клуб. Тоест, да, той въпросът ми е свързан Карло... с това дали получавате някакви средства за издръжка или други разходи от получаваме общината. Средства, както и всички останали клубове на територията на община Карлово. Какви са те в размер на колко са годишно? Ами, всяка година са различно. Аз не мога да кажа, нали, точни цифри, но... Стигат ли ви, за да се опре? Но мога да кажа, че тези приходи не са достатъчни за издържането на клуба. Тоест, ако вие нямате волята и желанието и родителите, за да покриват разходите, а колко струва, например, издръжката на един родител за това детето му да тренира спортен клуб триатлет? Ами... Не мога да кажа точно колко излизат самите тренировки. Излизат над, според мен, 80 лева на родителите, за да тренират децата. Виждам, че има проблем. Защо тук нямаше ли басейн на територията на град Карлово, имаше, който да може да използвате? Всъщност, очертава се като проблем базата, която не може да използвате тук, и се налага това да се ходи до баня, до хисара. Това сигурно затруднява от една страна родителите като разходи, от друга страна като удобство, от страна на вас, като треньори децата. Или? Ами да, всичкото това е така. Плюс това, че ние губим страшно много време в транспорт. Тоест, не използваме това време за тренировачен процес, ако губим всеки ден, всяка седмица за тези часове, които са ни нужни да отидем до хисара, да се върнем. След това, нали, аз ви казвам, имам по две групи всеки ден, за да мога да покрия тези деца, които тренират при мен, и всяко едно дете от тях поне да тренира два пъти на седмица през зимния период плуване. Защото в студените дни ние нямаме нали, бази, които да са закрити, примерно да бягат или да карат колела. Това нещо през зимния период може да стане само на колодруми, само на лекоатлетически писти, които са закрити. Които ние са това закрити. Нещо в нашата община го нямаме. Затова наблягаме най-вече през зимния период на плуването. Като Но... казвате плуване, има ли база, която може да използвате тук в Карлово или по-близко до вас за вашите услуги? Ами, имахме база, която аз тренирах там като дете. Това беше спортния басейн в град Баня. Спортния в град Баня? Да. А тук в Карлово? Тук в Карлово сега разбирам, че е направен ремонт на басейна в Христо Проданов, който, нали, въпреки че не е тези стандарти, които на нас не трябва 25 метров басейн, мисля, че е някъде около 17-18 метров басейн, но в бъдеще, ако имаме възможност да го използваме, предполагам, че много деца, особено за начално обучение, ще могат да тренират там, да се развиват, и дай Боже, ако изявят това желание, за да продължат да състезават, нали, по-нататък вече да бъдат и състезатели на спортния клуб. Вие ходили ли сте да видите новоремонтирания басейн в Средно училище Христо Проданов? За да видите как изглежда. Ами един ден ходих, но още не беше завършен. Сега вече, когато е готов, не съм ходил. А имате ли съответните действия, които сте направил към ръководството на училището или към общината? Обръщали ли сте се? Искате ли да го ползвате като база? Ето, ви изтъквате колко е важно това и как би се отразило. Ами имахме разговор след като се върнахме от Балканското първенство. Имахме среща при кмета на община Карлово, доктор Емил Каба Иванов. С него така разговаряхме. Той каза, нали, че ще направи всичко възможно да имаме достъп до този басейн, нали, спортния клуб, за да може децата на общината да спортуват. Но вече какво е станало между него, ръководството на училището, нямам никаква представа. Кога във времето се случи тази среща и колко време мина от срещата? Това беше септември месец. Тоест около половин година и повече. От септември до сега аз нямам никаква яснота. Какво се случва по този въпрос? Има ли спонсори спортен клуб Триатлет Баня? Спонсори предимно мои приятели, бивши състезатели на клуба и хора близки като цяло до този спорт. В какви случаи ви помагат? Ами помагат ми най-вече с организацията на състезанията, които организираме ежегодно. Това са купа Марин и Николай Попов. Състезанието, което правим всяка пролет от 6 години вече, за 6-та година всъщност ще бъде Карловска пролет.
Помагат ми с всички тези неща по организация за предметни награди, които състезателите взимат. А децата радват ли се? Има ли интерес към тези състезания? Има, да. Има интерес. Значи, предните години стартираха между 150 и 200 деца на тези... Но това казвам, нали, от цяла България. Тоест с национален характер с състезанията. Заедно с другите клубове от страната. София Петрова, както знаете, ми беше гост в предното предаване. За нея изключително важно е това състезание за купата на Марин Маринов. Дори беше донесла тук купа, за да я покаже на всички зрители и читатели на Карлово прес. Какво е значението на Марин Маринов за спортен клуб Триатлет Баня? Ами значението на... И как се е родила идеята да се прави в негова чест тази инициатива, тези спортни изяви на децата да се случват? Това е човекът, който вкарва триатлона в нашата община, в града Баня. Изобщо можем да кажем, че е създателят на триатлона тук в нашия регион. И как се роди идеята да се прави това състезание? Кой е в основата? Вие ли? Ами, преди години, след като за нещастие се случи това с него и внезапно почина през 2005 година, и аз наследих клуба от него. Може би една или две години след това ръководството, което бяхме, председателя тогава, който беше Стамин Гешев, Георги Гатев, Петър Гешев и други съмишленици на клуба. Така искахме да сбъднем една негова мечта, която беше да направим крос-триатлон на язовир Домлян. И оттам тръгнаха нещата със съдействието на неговия син Нено Маринов, който е в Англия в момента. И така, от тук, мисля, че 2009 година беше първото състезание на крос-триатлон Домлян, купа Маринов. И от тогава, всяка година, клубът. Тази година кога се очаква да бъде в негова чест прави това състезание? Тази година кога ще бъде състезанието в негова чест? Ами, не сме обсъдили още конкретните дати, но миналата година го направихме в началото на юни. Вече направихме го в града Баня и тази година може би пак ще бъде там. Не сме го уточнили още, не сме уточнили дата. Много натоварена програма се очертава и през тази година. Ами да, оптимист ли сте, че ще се справите като ръководител и треньор на клуба? Виждаме какъв голям успех има. Не само в лицето на София Петрова, но и на Вяра. Също така, нали, ние следим отскоро и отблизо успехите на тези момичета. Това са последните така, най-добри класирания, които бяха през миналата година, през 2018, нали, на Балканското първенство за деца. И тримата взеха медали. Страшно много бяхме зарадвани от тях на това състезание, въпреки всички трудности. Пак повтарям, тези, за съжаление, две тренировки, които имаме през почти целия подготвителен процес, са много малко. Нали, моите колеги и другите клубове, които имат бази в града, имат възможността да плуват 5 пъти в седмицата, докато, примерно, ние плуваме 2 пъти, което значи, че нашите състезатели губят всяка седмица от преките си конкуренти. Да разбираме ли, че ако община Карлово, съответно и ръководството на училище Проданов, успеят да предоставят под форма, която те ще определят да се ползва басейна, ще увеличите тренировките на децата и спортистите в спорта? Задължително. Тоест от 2 пъти седмично те ще могат да тренират 5 пъти? Могат да тренират 5 пъти, естествено. Ние ще продължим да следим този въпрос, това е защото цел. Виждаме, че е доста... от изключителна важност за развитието на този спорт в региона. А чисто в професионален план, вярвате ли като цяло в бъдещето на спорта в региона? Естествено, че вярвам. Аз ако не вярвах в бъдещето, до сега може би вече нямаше да се занимавам с това нещо. Освен вас, има така също още треньорите, се броят буквално на пръстите на едната ни ръка, вероятно, които също се опитват да поддържат онзи огън и всичко, което включва в себе си, разбира се, самото понятие, така че да продължава да има спорт за децата. Защо е важно това да се случва и то точно тук в региона на Карлово? Ами, вижте, спорта според мен трябва да
да бъде вкаран в всяко едно дете, всяко едно дете да спортува, защото спортът е здраве, спортът е превенция за много, за съжаление, лоши неща, които в момента на обкръжават. Нека така да завършим. Финални думи бяха това, освен ако вие, разбира се, не си пожелавате нещо в професионален план, а и на всички ваши. Пожелавам най-вече на всички състезатели да са живи и здрави, на колегите, които в нашата община и изобщо всички треньори, които се занимават с тая дейност, също да са упорити, да са здрави и дай Боже да постигаме по-добри и по-добри резултати за България. Успех през тази година, а ние ще продължим да следим също така и тази толкова важна тема с използването на подходяща база, за да може да улесни децата и спортистите на спортен клуб Триатлет Баня. Благодаря за това участие, господин Попов. Благодаря и аз. Това беше треньора и ръководител на спортен клуб Триатлет град Баня, господин Иван Попов. Предаването Очи в очи с истината продължава с едно от талантите на Карлово и региона – едно момиче. Ще ви срещнем с нея само след няколко минутки.